Знаете ли, че в Сингапур буклукът изчезва без следа? И рециклираните пластмасови бутилки се използват за направата на едни от най-добрите пътища в света. Сингапур е страна на бъдещето, където почти няма отпадъци. Тук пластмасовите бутилки се превръщат в отличен материал за пътища. В Сингапур всички отпадъци се обработват само за един ден. Всеки ден над 2000 камиона събират буклука и го транспортират до бункери. В страната има 4 завода за изгаряне на отпадъци, където те се изгарят за производство на електричество, което се използва в жилищни сгради и други постройки из цялата държава. Токсичният дим се филтрира и става изключително чист. Пепелта, която остава след изгарянето, се смесва с цимент, за да се произведат тухли. Що се отнася до пластмасите, сингапурска компания ги рециклира в материал, който напълно заменя традиционния бетон при строителството на пътища. Ако не следвате истинския хъсъл, вероятно никога няма да ни видите отново. Ако го правите, поздравления, вие растете всеки ден.